Evo sam da čuje. Evo ću da slaži nešto. Порубите карали друг път и гората. Ей, какво се кара? Това не може да се силно. Карали друг път и гората горъвката. Карал е то гората, то само кирас не е карал. Не карат владетката да говори така, че просто на камерата се Не оттам! Не от тука! Оттам сака! Къде си да ми идваме? Давай, давай! Само по вас трябва шосе да има! Не от тука! Ай! Ай, че трябва и напред. Това последно ли? Има паджар товарен. А така! Да мина от това!